Здравейте отново. Вече пети ден сме в Испания и не съм снимал, защото тези дни имах леки проблеми с здравето. Но сега всичко е наред и отиваме към фитнеса. Между другото, фитнесът е някакъв добър. Ще ви покажа след малко, ще взема да снимам. И така, днес ще тренираме гърди и трицепс. И така, ще се видим в фитнеса. Хайде! Добре дошли. 12 часа е. Не ми се искаше да снимам видео днеска, ама просто се наложи. Защото си викам така и така. В момента работя. Така. Съжалявам за това, че нямаше влог от фитнеса, но просто ми се натовариха много работи на главата. И това е реално. Така, в момента разработвам бранд за телесна грижа, шампуани, душ гелове, кремове за тяло. И реално искам да дам 1000% от времето си на това нещо. Въпреки че сега както съм в Испания, аз започвам работа в 9:30 и свършвам в 7:30, което не е много обективно спрямо това, което искам да направя с бранда, който създавам. И затова се налага да работя в такива часове, в които просто след такъв дълъг ден въобще дори не ми се живее, обаче в такива моменти, когато не ти се прави нещо, трябва да го правиш, защото постоянството просто е ключа към успеха. Мисля, че това всички вече го знаем, просто някакси не искам да го приемам или да знам. Не знам, аз докато съм жив, мисля, че ще го повтарям това нещо като моя слоган, така да го кажем, че имам две неща, според които живея. Едното е, че постоянството изгражда хората и предпоставя към успех. И другото е да спрем да търсим валидация, което мисля, че всички вече знаем, че това е така, това, което причвам. И така, в момента това, което правя точно в момента е да ресърчвам маркета. Правя съпоставки с други световно известни лидери в нишата, като например CeraVe, The Ordinary, всички ги знаем тези, Nivea. И така, идеята ми е просто, че в смисъл, това може би е първото нещо, което реално си казвам, това ми е интересно като го правя, защото примерно сега преди бях пробвал, защото въобще не бях стигнал до никъде, но просто си признам, че се отказах. Бях пробвал да правя дропшипинг с скинкер продукти, но там просто прекалено много пари загубих и нямах, така да кажа, нямах възможността да продължавам да давам повече и повече пари, затова спрях. И дропшипинга е реално бизнес, в който няма как да успееш без да влагаш изключително много труд и най-вече пари. Всеки ден трябва да се влагат пари за реклами, за сайтове, за глупости и така нататък. И след това, нали, измислих идеята за Stravio, което първоначално беше да бъде някакво приложение, такова вид мотивиращо, което не ми беше много ясна идеята какво беше. Но ето, че си дойдохме на, така да кажем, нещо, което, както казах, наистина ми допада да го правя и наистина ми е интересно като, като ниша и като вече имам предвид, че съм навлязъл малко в среди с скинкера. И така, продължаваме влога утре. Утре съм на плаж.
в Аликанте. И така, ще ви снимам там. Извинявам се наистина, че съм така уморен, просто исках да го снимам това видео, защото все пак ви казах, че утре ще го пускам, а още не го бях снимал. Но да, все пак. Ще се видим утре. Какво става, пичове? Днеска ми е много добро настроението, здравейте. В момента се намираме в едно градче близо до Аликанте. Объркал съм се някакво в Аликанте, но се тая. Казва се Дения, ако някой ме интересува. Тук има моренце. Точно което ме интересува реално, защото жегите тук са просто 45 градуса, стига без проблем. Което не е много окей, нали, но няма значение. Топличко, хубаво време, отиваме на плажче. И така, ще се видим на плажа да ви разкажа някакви работи, какво става тия дни. И така. Добро утро от плажа. Тупа да не е много добро утро, е 12 часа. Значи имах някои перипетии. Докато идвах сам, защото забравих си да има чадър, па после той си купувам и така нататък. Но нещо много важно. Да, искам да ви разкажа малко какво се случваше последните дни, защото имах, както казах, проблеми с здравето, които все пак успях да разреша, нали, но да, беше ми малко трудно. Така, значи всичко започна, не знам, мисля, че беше сряда, да, сряда или вторник, когато си стоях просто, нали, и си викам, ще взема някаква салата от магазина, защото ме мързеше да си направя. И отивам до магазина, взимам си салата, ям тази салата. 2 часа нищо. Тя салата беше някакви сосове, много странна салата. И минават вече 1-2 часа, нищо ми няма и на третия час почвам повръщам такова ексесивно, не знам как се казва български. Супер много ми стана зле, така нататък. След това на следващия ден не ходих на работа, пък си стоях вкъщи, пък нищо не правих. И все пак един загубен ден не е нищо, нали, защото съм тук още 22-3 дена. И така, сега съм добре, всичко е наред. В момента сме в Дения, както казах вече, едно градче до Аликанте. На плажче съм и ми е супер. Значи температурите са просто отвратително големи, но като имаш плаж и като имаш моренце е друго нещо. Какво да си говорим. Само че аз глупака си взех най-малката кърпа на планетата и в момента съм, кажи речи, легна на пясъка и така да е, нищо. Между другото, много ми е готино така да снимам някакви влогчета. Сега знам, че може би е леко безмислено това за момента, защото не правя нищо чак толкова интересно, но това лято наистина ще има някакви уникални неща, които ще прави и са ми подготвили много интересни влогове, така да кажем. И така, още нещо, което да кажа, да обявя. Официално вече започвам сериозната работа по бранда с шампуаните и душ геловете и така нататък. Стравил. Повечето от вас сигурно вече знаят. Вече започнах процедурата. Така, какво следва от тук нататък? Започвам да мисля формули, да смесвам различни неща, за да видя кое как ще стане, кое ще бъде добре, кое няма да бъде толкова добре. И така, има наистина супер много неща, които трябва да се направят. Но факт е, че в момента съм супер мотивиран и много, реално супер много ми харесва това да се занимавам с собствен бизнес, това очевидно, но
И това се занимавам с козметика, мисля. Не козметика, ами да, телесна грижа същото. Просто ми е някакво супер интересно като цяло всичко там. И така, ще се видим в някои от следващите дни. Ще гледам да снимам нещо друго. И така, да. Има една новина, която да ви кажа, която е много интересна, но няма да я казвам сега, ще я кажа може би в следващия влог, след като се изпълни всичко това, което съм си намислил да правя. И така.